И здравейте хора, аз съм Коко. Добре дошли в новото видео. Днес ще ходим малко да се позабавляваме преди да отидем на... Но сега нека първо да се качим и да го запалим. Понеже всички повтарят, че зимата дизелът трудно бил пален. Само гледайте отвътре какой. Не можеш да видиш навънка. Ужас. Ужас. Тия хора ще се видим след мъничко. Танкави ми той само завътре. Нека видим колко ще запали. Иначе то с местния дизел пак запали, да го таковаме. И вече хора ще видите къде чак като излизам. Най-вероятно ще се запознаете с още един човек във влога. Айде, след малко. Вече сме на правилното място. Чакаме само хале фотографа да се качи при нас, че да може да снима какво се случва тук вътре. Защото няма кой да нас снима отстрани как правим прости, защото времето не го позволява. Така хора, това е светло. Той сега ще ви снима перспектива как правя глупости. Айде, наслаждавайте се. Growing up in Cali, yeah, you know I love the weather. Limelight hit 'em and you know I handle pressure. I do what I want, so I'm never saying never. I get what I want, so they call me go-getter. Yeah, I know he does it good, but you know I do it better. So misunderstood, if she wanted then I let her. Everybody knows if I want her then I get her. She gave me that look, yeah, she knows she thinks I'm clever. I don't think I do it good, no, I think I do it great. They would do it if they could, they can't do it so they hate. Everybody wanna look, but nobody wanna play. Stealing eyes like a crook while I put it on display. I don't do it by the book, no, I do my own thing. That's why every single hook got 'em singing like me. And I ain't in any rush, cause I'm finally getting paid. Don't believe it. И така хора, след като видяхте сучките от преди малко, аз вече съм на работа. Идвам да се правя, че работя, да симулирам работна дейност и да искам пари за това. Тук, освен дисклеймера, който ще бъде в началото на видеото, искам отново да добавя дисклеймер, че всичко, което се случва в преди малкошния сегмент на видеото, се случва в контролирана среда. Не е професионално, но всичко случило се преди малко се случва в контролирана среда, както видяхте в сегмента от видеото. Нали, не бях само аз там човека, който прави дадените неща. Бяхме много хора с много коли, най-различни марки и модели. И всички бяхме там поради една и съща причина. Та, нали, затова искам отново да добавя дисклеймера, че това се случва в контролирана среда. Аз не съм професионалист, отидох да се забавлявам, чисто и просто. И да, е спокойно. Това, че преди малкошния сегмент се видя, че ми свети резервата. Спокойно. Коригирал съм този проблем. От там, където бях, докато стигна до работа, минах, заредих. Колата вече е доволна, толкова колкото съм и аз. Надявам се първото видео да ви е харесало, както и това да ви хареса още повече. Но мисля, че третото видео, следващото видео, ще ви бъде най-интересно. Колата, която видяхте в сегмента преди малко, е Nissan X-Trail T30, първа генерация фейслифт, 2.2 дизел, 140 коня. Приятна количка, пъргава, 4x4 на 3 режима, само предно, автоматично, което е, нали, предно и като пробуксува се включват задните колела. И 4x4 с блокажна диференциала, което е, нали, започват да въртите 4-те колела с блокажна диференциала, което прави колата с постоянно задвижващи се задни колела. Нали, и основата от предните колела няма, основата идва от задните и предните стават спомагателни. Ако не се лъжа, по този начин работеше. Колата не е отвратително скъпа, обаче е много комплексна, много...
трябва да се пази. Като всяка друга кола трябва да се пази, иска си старание, иска си грижа, иска си всичко. Ето в моя случай, защото не внимавах като я купувах. Имаше ремонт веднага след като я купих, в момента има предстоящ ремонт. И след това ще бъде напълно изправно, обаче съм много доволен от колата иначе. Нали, много добра работа ми върши и за придвижване, и особено в тези зимни условия, в които всички хора с нормални леки автомобили се движат с 30-40 км в час. Аз съм онзи един пичага, който отива в лява лента и се движи с 60, 70, 90, нали, според зависи от участъка, на който се движи. Личното ми мнение е, че колата е много хубава, но въпреки това, за като имам намерение да правя глупости, си предпочитам другата количка, която малко по-напред в видеята ще видите също. Сега няма да ви казвам каква е. Понеже в описанието на канала пише, че съдържанието на канала ще бъде свързано с автомобили. Да, имам намерение съдържанието на канала да бъде свързано с автомобили, но няма да се правя на Филип от Бричка, нито ще се правя на онзи пичага от Dizzy Riders, нито на някой друг. Аз нямам собствена автокъща, нямам собствен автосалон, нямам собствен автомобилна медия. Аз имам намерение да използвам своя YouTube канал за платформа, да показвам моите коли, колите на мои познати и всички като собственици да изказваме собственото си мнение по отношение на тези коли, понеже нали, лесно е някой с автомобилна медия като Бричка или Dizzy Riders да ви обясни на тези коли по форумите какви пише, че са основните масовите грешки, нали, да ви обясни какво евентуално трябва да внимавате или да следите. Друго е това нещо да го чуете от собственик на автомобил. Напълно съм сериозен за това, понеже аз лично, нали, заради хората, с които комуникирам и средите, в които се въртя, съм питал доста хора, които са собственици на конкретни марки, модели, нали, конкретни конфигурации автомобили. И нали, дадените конкретни марки, модели и конфигурации са прословути с това колко са чупливи, колко са комплексни, колкото и колко не. Аз съм питал хората, добре човек, не са ли те? И човека почва да ми обяснява. Така е като не внимаваш. Като внимаваш е различно. Затова смятам моят тип на съдържание да бъде свързан с колите спрямо собствениците им, а не с колите спрямо това какво някой като мен, дето обича да ходи да се прави на глупак, е сътворил с колата си и после се оплаква по форумите и хората, нали, са съпричастни с него, защото си мислят, че той е света вода не напита. Не. На това нещо няма да се обосновавам. Смятам да се обоснова на истинските впечатления, на истинските собственици на автомобили, които знаят какви са им колите, какво са им правили и защо продължават да ги държат. Така както в момента с моят Nissan, нали, GP и всичко, нали, много хора ме питат защо държиш тази кола, толкова неща си е правил, толкова неща има още да я правиш. Да, аз се знам защо я държат, те не знаят. Така искам и вие да разберете защо хората, които са си купили конкретни марки и модели с най-чупливите двигатели и конфигурации, си ги държат, вместо да ги махат, защото тези коли още съществуват. Искам да направя нещо, което масово хората избягват да правят, защото напоследък в YouTube се извадиха какви ли не канали, показващи нови марки, модели, показващи върхови изпълнения и така нататък на вече познати марки, модели, автомобили, показващи информация по форуми и така нататък, правещи факти за тези автомобили, обосноваващи се на
неща, случили се преди 20, 30, 50, 100 години, които в момента нямат абсолютно никакво значение за марката, за модела и така нататък. И затова малко или много искам да направя нещо малко по-различно и смислено от тях. За да може да има смисъл човека, който е влязал и е цъкнал на видеото, да го е цъкнал. Надявам се да ми се получи. Обещавам, възможно най-скоро хора, ще започна в свободното си време и да пускам стримове, като най-вероятно за начало основно ще играя CS, Forza и евентуално Minecraft, нали, каквото мога, без да забива на стрима или да ми пречи на мен да играя. Чао от мен за сега, хора, ще се видим най-вероятно след края на смяната ми. Не можем всички да сме като слайето барманчета, да изкарваме по 1000 лева надници и да се почесвам и да пускаме стримчета от работа, нали? И на там ще стигнем. Ай хора, след малко. И така хора, вече сме след работа. Ще си ходим къщи. Приключихме с простотиите, които сте видели по-рано. Приключихме с работата. Само ще кажа, че повечето шофьори, които познавам от този свят, не искат да шофират в това време. Аз не мога да ги разбера тези хора. И да не си караш джипа 4x4. Най-вероятно пак ще да карам в това време, просто защото за мен лично е некомфортно да седя като апанар и да чакам автобус или на минус 10 градуса да обикалям 5-10 км пеша, за да може да отида на работа. Предпочитам да се закарам с колата. Който има намерение да се разхожда, никой не виня, никой не храня, обаче за мен лично е малко по-разумно и малко по-добра идея. Дал си някакви пари за кола, дал си пари за граждански винетки, гуми и т.н. И ще си ставиш колата пред вкъщи, защото те става да кажеш, пич. В смисъл, не знам от какво толкова заесках. Ви няма да кажете с 100 кусуи колата да я поднесе. Ви ще кажете с 20-30 км в час и колата ще поднесе, защото тя колата занася неволно. Като сега ми занесе на излизане от Кръгово. Неволно колата занася, когато завиваш. Ако не завиваш, колата не може да ти поднесе неволно. Дори в това време, суровото, по тези непочистени улици и така нататък. В момента карам с 60 км в час, като цялото движение. Покрай мен се движи с 30. Да ме обяснат тук правя последната път, ще ми да тази вода откъде идва? Пътя хора тече много вода, като че ли има авария на ВиК. И ако забележа наистина авария, бих искал да се обадя на ВиК, смисъл на 112, да се обеща за установена авария. Има авария, значи ще се обадя да се обеща за аварията. Така, след краткото лирическо отклонение хора, отново сме тук. Подаден е сигнала към номер 112. С госпожата малко трудно се разбрахме къде точно е происшествието, но успяхме да се разберем. Това е хубавото, това е доброто. И тя каза, че сигналът е приет и ще отиде екип да провери какво се случва. Нали, в случая сигнала, който подаваме за процеп в асфалта, от който извира вода. Най-вероятно има спукана тръба на ВиК инсталацията. Не знам, не разбирам, не съм най-информирания човек по отношение на тези неща, така че не мога да кажа със сигурност какво е. Но знам със сигурност, че в такива ситуации има ли нещо подобно, видите ли го, трябва да се обаждате на номер 112. Не да се мъчите да го поправите, не да търсите някой приятел или познат. Номер 112 от Центъра за спешни случаи на номер 112 се свързват с
конкретния орган, който трябва да провери случващото се спрямо вашия сигнал и да констатира каква е аварията и евентуално да разреши проблема. А ако не, то да информира съответния орган или предприятие, фирма, както искате го наречете, които трябва да се заемат с разрешаването на този проблем. Така се прави, така съм научен, за което съм благодарен на родителите си всъщност, защото познавам много хора, които просто се правят, че не са го видели това, или се опитват те да го правят, не се правят така. Виждате нещо нередно, звъните на 112, давате си име и фамилия, описвате каква е ситуацията, какъв е случаят, казвате къде се намира, ако знаете улицата още по-добре, и от центъра 112, нали, центъра за спешни случаи, дамата ви казва: благодаря господин еди какъв си, говорейки ви на фамилия, с фамилното ви име, и оттам нататък тя сигнализира конкретния орган, който отговаря за даденото нещо и проблемът бива разрешен. Не е редно да се правим на герои, на мъже и така нататък, опитвайки се да правим неща, които са много извън нашите компетенции. Това от мен да го знаете, като човек, който се е патил от такива неща, но във времето ще стигнем и до този тип истории. Мога само да ви кажа да се абонирате за YouTube канала ми, да лайкнете видеото и да пишете коментар какво искате да видите. Всичко, което искате да видите и мога да осъществя, аз ще го направя. Лайковете, голове не поставям, няма толкова събудайци, че да го правя. Но се стараем да трупаме възможно най-бързо и най-много абонати, за да може да вдигнем качеството на видеята. Едното води до другото, причинно-следствена връзка. А за сега, аз бях Калата. Това беше всичко за днешното видео и чао!